децата ни да видиш и да се постоплиш. Благодаря, мили деца, много сте мили. А дядо Коледа, защо закъсняваш така? Виж колко много деца са се събрали да те видят. Къде беше? Ох, мила Снежанке, пътя дълъг и труден, еленчетата се умориха, а и шейната ми в такъв трафик попадна. Дядо Коледа ви допусна много от програмата. Песничките и стихчетата бяха много хубави. Те всички бяха изпълнени от хората в центъра. Аз се надявам да има още много песнички и стихчета, за да мога да ви послушам. И се надявам с останалата част от програмата да си прекараме добре. Добре, тогава предлагам ти да започнем да продължим с програмата. Здрасти, Марти, аз те ме купам. Стихотворението "Чудна звезда" грее с изпълнението на Катрин. Чудна звезда грее, над небо е около. Утре е ден Божий, Рождество Христово. Златен път се вие през планини. Пътят, който свети хиляди години. Весело хлепаво, утре ще удари, рано посреща млади Коледа.